Лудогорец, това е една свидна рожба, като че ли това, което създаде ти преди време, дойде време да бъде... Играчи се разпръснати и разпродадоха. Сигурен съм, че така изпитваш някакви чувства към този клуб, все пак, за да го има на футболната карта и каквито и коментари да има, ти постави основите на този отбор, ти го лансира, предпотвора, когато стана шампион, започна да печели победи. Гръбнака на отбора беше изграден от теб. Сега вече е различен. Трудно ли се прави отбор? И завиждаш ли на колегата ти Рибейро, който дойде от Португалия? Не, по никакъв начин. Не, аз му пожелавам успех на, на Бруно Рибейро. Така, пожелавам му да развие своя потенциал, който го има, да покаже на кой е способен. Естествено, че не се прави лесно. Минахме през доста трудности, но важното е, че успяхме. Бяхме си полезни един на друг. Дойде време, в което, се разделихме. Това е напълно нормално. Така, аз съм сигурен, че Лудогорец ще бъде там, където беше миналата година. Претърпяха труден момент сега, но те трябва да си извадят поуките и по никакъв начин да не позволяват да се случи това нещо и в бъдеще. Ти си попадал в чужбина така изведнъж. Какво, как се чувства един треньор, който идва от друга страна, с друг менталитет, с други разбирания? Не е лесно, но работиш и така всяка една тренировка, всеки един ден, всеки един матч, се стремиш да налагаш твоите виждания. Важното е самите футболисти да го възприемат това нещо, за да може да се постигнат успехи. На него по-трудно ли му е като чужденец българското първенство и той дава ли си сметка къде е дошъл според тебе? Не, определено е трудно, естествено. Определено му е трудно, но така има хора, които ще му помогнат, за да може да покаже на това, на което е способен. Португалската школа без съмнение така е синоним на качество, особено гуруто на тази школа, Мауриньо, разбира се. Не, от друга страна, очевидно е, че не всеки може да бъде Мауриньо и това, че си говорил 2-3 пъти с него, не значи, че си от същия калибър треньор, но това е въпрос, който ще го обсъждаме за бъдеще. Смяташ ли, че ако беше българин треньор на мястото на Рибейро, щеше да все още да е треньор на Лудогорец? Вижте, това е вече минало. Какво смятам аз? Ако не смятам, това не е чак толкова важно. Пак ще повторя, това се е случило. Важното е да не се допуска в бъдеще. Има, това е политика на клуба, има хора, които решават за това нещо. Не е моя работа да коментирам. Мисълта ми е, че българският тренер, може би заради това учредиха миналата гаранция година. Гаранция няма никъде. Учредиха синдикат за защита на интересите, но очевидно е, че гаранция няма никъде. Няма никъде гаранция. Когато свърши един матч или когато имаме някакъв неуспех, след това е много лесно да се правят и да се дават някакви коментари. Ако беше той или той.